ми бяхте писали. Не си живяла, ако не си пробвала спрея за стъклена коса от Арлен БГ. Аз не съм живяла. Аз искам, като си отида от този свят някой ден, да кажа, пробвала съм всичко. Това е спрея и преди да ме съдите, че само харча парите на мъжа ми, аз не харча парите на мъжа ми. Спрея беше на промоция, което означава, че аз реално съм спестила от парите му. Така че ако Венци гледаш това видео, приемам благодарности на лично съобщение. След като съм поизсушила косата с кърпа и съм си сложила едно леко гримче, за да видите, че и аз мога да приличам на човек, е време да го тестваме. Няколко думи и за спрея. Предотвратява накъдрянето, действа като термична защита и също така служи като щит, който отблъсква влагата. Но това ще го тествам много скоро на много влажни и топли условия и ще ви кажа и там как се е представил. Сега повече няма какво да кажа, да действаме. Впръсква се на влажна коса и после се запечатва с сешуар. След като косата ми е напълно суха, ви показвам резултата, който според мен е вау. Косата ми е блестяща, права и загладена. Най-важното загладена, тъй като моята има склонност да стърчи на всякакви посоки. Искам да благодаря на всеки един, който ми препоръча този продукт. Наистина, хора, ефекта е вау. Мише, а ти знаеш ли, че има ти ботокс за коса? Знам, Ленци, нали вече го пробвах.